Ето вчера на съске с Борис, че на. Е, що ликнеш? Хънцрама, жогумес, борзавани ти ли цума. Къде не е с клас така глух? Хелеп, че на. Ето и сте. Без сам канал не ли бъде, еле. Ето ляп пора сте фърцена. Ах, пор Мартини повере кърния стат. Хелеп, че на. Мя дра бъде в чанс, не? Че, еле. Ето има знакам тема на спасибля. Цабът на мам. Ко аз знакам тема, да им тема не ла. Ов кой ете визга, ара че ни инзар разгалу. Авет, ес касам ер по инч канес, ампери ме кич. Але ме тенакет суканет ишко вера фарсен. Ес елим канал дейло мяка чештам.